Добре ли ти е така? Да. А защо не играхте? Ще играем пак в два. Това, че си Са- кой? С Алекс. Какво правиш се? Игра. Сам. Да загаса, добре ли ти е така? Да, добре ми е. Аре, ще изгаси климатика, че то вече не е топло. Добре. И не е толкова студен.